Здравейте, тиктокаджи, здравейте колегоречи, добре дошли в вечерните новини по Гурбет. Айде, ваким почваме. Първият вятърен парк с ветрогенератори в Германия, която беше построена преди 15 години на бреговете на Балтийско и Северно море и струваше цели 250 милиона евро, ще бъде демонтирана. Защо? Ами заради спрените субсидии за зелена енергия в Германия. Говорителят на консорциума, който държи парка, заяви, че не могат да поддържат ветрогенераторите с ниските субсидии, които отпуска вече държавата. От началото на тази година Германия драстично намали субсидиите за зелена енергия от 16 цента на 4 цента. Това не е достатъчно за поддръжката им, заяви говорителят, но все още не е уточнена датата за започването на демонтажа им. А в същото време в норвежкият парламент предложиха пълно спиране на инвестициите в вятърни мощности и в фабрики за батерии. Основанието им е, че то е нерентабилно с високи разходи. А след срещата в Риад между американски и руски представители за спиране на войната в Украйна, говорителят на Кремъл Песков заяви: това бяха преговори с детайли и доста лично съдържание. Затова не очаквайте тези разговори да бъдат публикувани публично. Външният министър Лавров също беше лаконичен. Той каза само, че са си говорили за безопасното корабоплаване из Черно море. А иначе вчера пак имаше среща между украински и американски представители. Предполага се, че американците ще предадат на украинците исканията на руската страна за продължаване на преговорите за постигане на мир. Та много срещи се организират тези дни тия трите страни. Дано излезе нещо хайли оттам. А израелските военни отрекоха обвиненията на ООН за смъртта на българският им служител Марин Маринов. Знаеш, той беше убит от изстрелян от израелски танк снаряд. Тогава бяха ранени и други 6 души. Та израелците казаха: тяхното местонахождение ни беше известно. Защо да стреляме по тях? Ами аз да ти кажа защо. Щото се имат за недосегаеми и знаят, че никой нищо няма да им направи. Искат да покажат на света, че никой не може да им се меси. То иначе преди 7-8 месеца, когато убиха десетина хуманитарни работници, тяхното местонахождение пак им беше известно. Но така ги разстреляха и тях. Така че за подобни инциденти техните оправдания и обяснения просто вече не се приемат на сериозно от никой. А вчера пред съда в немският град Ахен беше изправен медицински работник, срещу който са повдигнати обвинения за 9 убийства на пациенти и още 34 опита за убийство. 44-годишният медицински работник е работил в болницата в Вюрселе и убийствата от него там са били извършени в периода януари-юни миналата година. Той е инжектирал на болните транквиланти в комбинация с болкоуспокояващи. От съда казаха, че той се е чувствал раздразнен от присъствието и нуждите на неизлечимо болните пациенти там. Прокурорът твърди, че за него болните са били там само за да изчакат смъртта си. Според неговото съзнание той просто само им е помагал да свършат по-бързо. Разследването продължава, за да се установят дали има и други случаи. Преди да започне работа там, той е работил в Кьонска болница. Там също е започнало разследване и са били ексхумирани 5 тела. Да ти кажа, живеем в един луд свят. Луд свят, в който хората наистина изперкаха. А това беше всичко набързо от мен. Живи, здрави и до нови срещи.